как вони. Няма не. Не отказа. Между другото, невероятни упражнения. Аз си ги пускам у дома. Гледам си записите, които правим с Ади. Страшно много ме зареждат. И както тя каза, вместо кафе, можем да си правим от тези упражнения. Смятаме, когато се затопли времето всъщност, да направим една не тренировка... На открито. На открито, тренировка. Да, тренировка на открито, някъде след природата. Очаквам с нетърпение. На зелено, на травичка, по чорапки, да. Или боси. Боси, разбира боси. Се, че боси, както Ади ни показа личен пример, определено това се прави с боси краченца. Иначе с въздух упражненията по йога ще са съвсем други. А сега, какво ни остана да ви кажем, освен... Освен, че разбира се, честито на Райна Антонова, Райна. Която спечели едно празнично изкушение пакет от козметичен комплекс Букет. И разбира се, пак да споменем кой ни облича в нашето предаване. Винаги сме с туалети от магазин Жули, които да напомним на нашите зрители и на техните клиенти, че през април месец навършват 15 години от откриването си, заради което те обявяват една игра за приятелки. Играта е следната. Ако доведете две приятелки до края на месец март, можете да спечелите талон за 10 лева отстъпка от пазаруване в магазина. Точно така, ваучерите може да използвате до края на месец април. Отново, както ви казахме в предното предаване, пролета дойде в Жули. Всеки път се чудим коя дреха да изберем, защото те са от хубави, по-хубави, от цветни, по-цветни, розови, скрящи, всякакви цветове. Да. Нямам думи. Наистина, всяко нещо, което пробвахме, както ще видите и от новата реклама, която направихме на магазин Жули, всички дрехи са невероятни, много актуални, разбира се, за сезона. Честит празник, Дени! Весело изкарване на 8 март на всички дами, а на половинките им да не забравим да напомним да купят подарък или поне едно цвете, както подобава за празник. Честит имен ден на всички тодоровци, тодорки, Теодори и всякакви други производни. Празник е, на празник няма как. Трябва да е весело и забавно. Затова си тактувам по време на цялото предаване. Дени припява, аз си танцувам и така е при нас весело. Можем на едно лабамба. Лабамба ли беше влакче да се хвана? Не беше лабамба. Не, какво беше? Така, кажи ми само. Ние със Силвия ще продължим с танците, а на вас благодарим. Кажи ми какво беше на влакчето. Ламбада? Ламбада, да. Ламбада. Ламбада, не мога да се сетиш. Чудесно, много се радвам, че не можеш да сетиш. Благодарим ви, тя че бяхте с нас. Тя не е смен в това предаване, да не излагам. Така, благодарим ви, че бяхте с нас в нашето 13-то определено много смахнато предаване ни се получи. Благодарим ви, както казвам, Слави. Честит 8 март, мили чест. Дами, за нас беше чест. И ще се видим в следващото, както разбира се досещате, 14-то предаване. Живот и здраве! Сега чао и весел празник на всички. Хубава събота и неделя. Исках да кажа още нещо, чакайте малко, не закривайте. Да се усмихваме и да не забравяме да се усмихваме. Това си бях написала като думички, защото само така ще радваме хората около себе си и светът ни ще бъде малко по-красив.